Работодателите имат едно основно притеснение, когато са поставени в ситуация да прекратяват трудов договор. То е, че служителят ще обжалва уволнението или за отмъщение ще започне да пуска сигнали до различни институции. Затова работодателят залага на сигурно. Той предлага прекратяване на трудовия договор по взаимно съгласие. Често обаче такова предложение не се посреща добре от служителя, той отказва да го подпише и това връща работодателя в изходна позиция. Същевременно, тъй като трудовия договор трябва да бъде прекратен, работодателят се чувства притиснат. И най-често се започва едно поведение, което цели да принуди служителя сам да напусне, подавайки предизвестие или приемайки това предложение за прекратяване по взаимно съгласие. Както всички може да се усетим, тези истории рядко свършват добре. Опитът ми като адвокат и медиатор показва, че в такива ситуации най-подходящо е работодателя и служителя да седнат и да договорят условията за прекратяване на трудовия договор, при които и двете страни ще бъдат доволни. Аз съм Радостина Янева, адвокат и медиатор.